Слух, че наказателни отряди от Пловдив и Стара Загора са тръгнали към ромските махали на Димитровград, изкара хората навън посред нощ. Въоръжени с брадви, ромите също сформираха ударни отряди и нападаха всяка непозната кола. Днеска са минали няколко коли и псот. Това е. Минават и псот. Аз ако тръгна срещу вас, независимо, че сте жена, макар че никой няма да ви посегна, и посегна срещу вас, ще се отбранявате. И тези хора направиха точно това. Давам един пример. Ти идваш в моята градина да береш ябълки. Аз ще те гледам ли? Какво смяташ да правиш с тази пръчка? Да се бим. С кого? С никой. Ромите започват да стават опасни за себе си. На няколко пъти отделни групи за малко да се сбият помежду си. Изпратените в района десетки полицаи свалят напрежението и ромите прибират оръжието, но остават на улицата. Как ще легам, като знаем, че тук всеки момент може да се ствари нещо на главите ни. Ние имаме по 4-5 деца. Може да ме запалят, как запалиха уния къщи, като видим по новините. Може да запалят и нас. Страхуваме се, имам и деца. Как няма да се страхуваме? Вие ако сте на нашето място и виж, нямаме държава, как няма да се страхуваме? Въпреки че слухът за нападение се оказа лъжлив, полицията остана през цялата нощ в махалите. Значи те между тях се го разпространяват този слух. Не знам откъде е дошъл. Те казват, че някой им се е обадил, кой им се е обадил, това вече те се знаят, но за в момента обстановката е спокойна. Има версия, че мнимите наказателни отряди са били измислени от човек от махалата, който дълго време се опитвал да стане лидер сред своите и непрекъснато се заигравал с партиите.